Продължителните горещини и последвалата ги суша нанесоха щети от 1 милиард и 100 милиона евро на германското земеделие. Това съобщиха регионалните власти, цитирани от ДПА. Най-сериозно е засегната малката северна провинция Шлезвик-Холштайн на границата с Дания. Загубите на фермерите там се оценяват на 422 милиона евро. На второ място е Саксония с щети на стойност 308 милиона евро. След нея е провинцията Саксония-Анхалт, където фермерите отчитат загуби от 237 милиона евро. Регионалните власти ще представят оценките за щетите на посевите вследствие горещото време на среща с правителството, която ще се проведе в понеделник в Берлин. Горещото време в Германия продължава вече повече от месец. То предизвика суша, която нанесе силен удар върху земеделските производители. Най-засегнати са производителите на зърно и животновъдите.